Каквато и да е стратегия за развитие и резултатите са на лице. Интеграцията на собствени юноши в клуба нямаше никакъв успех през последния сезон, което беше цел номер 1 на ръководството. Само месец след като Общински съвет отпусна сума в размер на 200 000 лева, се стига до бойкот на футболисти, провокиран от неизплатени заплати. Гореописаното ме провокира да ви задам следните въпроси. За какво бяха похарчени отпуснатите в края на октомври 200 000 лева? Какви са постъпленията на клуба в сезон 2017-2018, в това число от бюджета на община Благоевград, от спонсорство, от дарения, от УЕФА, от БФС? Колко са приходите на клуба за сезон 2017-2018, в това число от изходящи трансфери, от телевизионни права, от реклама, от билети и абонаментни карти, от такси на деца в школата? Колко от тези пари са похарчени за детско-юношеската школа и колко за мъжки отбор? Какви са задълженията на клуба към настоящия момент? Има ли клуба задължения към НАП, фирми и физически лица, заеми? Колко са футболистите прекратили договорите си по вина на клуба и кои са те? Защо се допуска срещу минимални средства да се изпускат футболисти, които биха донесли приходи за клуба? Благодаря. Благодаря. Заповядайте, господин Попов, за отговор на питането. Не разбрах въпроса към кмета ли или към изпълнителния директор на ОФК Пирин. Защото ако не сте разбрали кой ръководи футболния клуб толкова време... Може ли? Господин Попов, заповядайте. Може да не работи. Чудесно. Господин кмете, и в отговора, който получих, съм обвинена, че правя политика с отбора. Политика с отбора се прави, да, но политика с отбора правите вие. Нали не сте забравил, че Пирин ви осигури този мандат? И да, знам към кой трябва да отправя въпросите си, но когато Пирин вървеше нагоре и влезе в А група, вие бяхте спасителя, нали така? Тогава господин кмета беше виновник. Той е виновен и сега. Благодаря. Словесни престрелки, нека да обобщя. Кметът е виновен за всичко. Тръгвайки за Пирин, кметът е виновен, че от тази окръжна група отидахме в А елитна, в момента сме в Б, дайте да не правиме толкова драми, колкото до финансирането. Аз се уморих да ви обяснявам, че бюджета го гласува Общински съвет. Общински съвет е принципал на футболния клуб, защото той е общински. А кмета трябва просто да изпълни решението на Общински съвет. Господин Попов, заповядайте. Благодаря. Уважаеми доктор Камбитов, уважаеми господин Тасков, във връзка с питане, изходящ номер 94001330 от 23.11.2018 година от Злата Борисова Ризова, Общински съветник в Общински съвет Благоевград, по поставените въпроси изразявам следното. По въпрос номер 1. Средствата, отпуснати от Общински съвет през октомври 2018 година, са разходвани за покриване на трупани осигурителни вноски към бюджета, както и текущи осигурителни вноски за заплати на персонала, за покриване текущи задължения към доставчици, съдийски такси, авторски права за химна на отбора, застраховки и банкови такси. По въпрос номер 2. Постъпленията в Дружеството за спортно-състезателната 2017-2018 година са от Община Благоевград 780 000 лева, от дарения 19 990, от солидарни плащания от УЕФ 328 400. По въпрос номер 3. Приходите на Дружеството за спортно-състезателната 2017-2018 година. От изходящи трансфери 37 069 лева. От телевизионни права 248 478 лева. От реклама 284 480 лева. От продажба на билети 72 406 лева. От такси в детско-юношеската школа 57 670 лева. По въпрос номер 4. Средствата за издръжка на детско-юношеската школа през спортно-състезателната 2017-2018 са в размер на 240 000 лева.
Средствата за издръжка на представителен мъжки отбор през спортсъстезателната 2017-2018 са в размер на 1 561 720 лв. По въпрос номер 5 и 6. Задълженията на клуба към настоящия момент са в общ размер на 361 520 лв., от които към НАП 76 560 лв., към доставчици 99 960 лв. и 185 000 към персонала. Заеми няма. По въпрос номер 7. От 2015 година до момента само един футболист е прекратил трудовия си договор по основателна причина за разтрогване и това е Тони Тасев. По въпрос номер 8. Футболен клуб Пирин върви напред и нагоре от 2012 година. Днес това може да ви се звучи неправдоподобно, но вече сме постигнали най-важното. Поставена е здрава основа за развитие с силна и конкурентна детско-юношеска школа. Откакто отборът е общински, той извървя пъти от аматьорския футбол и достигна до най-високото ниво в България, първа лига, като там игра в продължение на 3 спортно-състезателни години. Гарантираме, че дружеството се управлява прозрачно и следва стратегията си за развитие, независимо от ограничените финансови възможности, с които винаги сме се съобразявали. В клуба има визия за трансферната политика и тя е дала резултат. През последните 3 години дружеството реализира 20 годящи трансфера. Интеграцията на футболисти от школата в представителен мъжки отбор е сравнително успешна. Започнахме да сключваме професионални договори с собствени юноши, които са изградени изцяло в нашата школа. Имаме 2 състезатели в национален отбор до 19 години и деца в селекцията до 15 години. За да се надяваме на нещо повече, трябва да имаме ясна представа за финансирането с години напред. Футболът е специфична дейност. Не следва да се разглежда като обикновено търговско дружество. Всички знаем, че за големия футбол са нужни огромни инвестиции, а възвръщаемостта не е гарантирана. На отбора му трябва сериозен инвеститор. Общината следва да бъде само гарант за устойчиво развитие. Това е възможно, ако всички ние заедно положим необходимите усилия. Пирин е една от емблемите на Благоевград. От името на всички футболния клуб ви моля отборът да не бъде арена на политически борби. От тях Пирин единствено страда. Дългият път към успеха не може да бъде извървян без грешка. Важно е да не повтаряме грешките и да не спираме да се развиваме. Да, господин Попов. Неправдоподобно звучат думите ви. Вие дойдохте да прочетете декларация или да отговорите на въпроси? Въпроси днес трябваше да ми задават и фенове на Пирин. Не виждам да има такива днес. Тези въпроси трябваше да проведират вас. Изводите си направете сам. А господин кмете, Общински съвет е мокрия печат на Атанас Камбитов. Така че това с Общински съвет решава. Благодаря. Благодаря. Следващото питане няма